10 задължителни четива по комуникация е книга дел на водещи експерти на Harvard Business Review, в която ще откриете копи идеи за ефективна комуникация както в теоретичен, така и в практически план. Като тук, стъпка по стъпка ще разберете кои са петте стила на взимане на решение, как успешно и убедително да защитите идеите си, да достигате до публиката, да вдъхновявате околните, да спечелите доверието на събеседниците си, постигайки консенсус и как да поставите цели на базата на общи интереси. Чрез статиите на водещи експерти, сред които Робърт Чалдини, Джей Конгър, Холи Уикс и Ник Морган. 10 задължителни четива по комуникация е книга с наистина ценни статии от специалисти в ефективната комуникация, подбрани специално за нас от екипа на Harvard Business Review. Защото добрите менеджери знаят как да общуват ясно и убедително. И всеки от нас е способен на това. Стига да намери правилния път към добрата комуникация.